I'll drive. Yeah. Я и тук за тревата мож. Вие та дори додек мож. Я тази... Знам. Я и та дори за това дрова мож. Да, много опим. Я и тук ще има едно много опим место. Знаеш колко е дълбоко там? Пешки, ако иш, никой не отнавай. Бато! А вие термал можат ли да гледат преко бушеви? Има, не ли това с белото, има и едно друго. Чути ги показвам, човеците с 8 на боя и друго все с 8 на боя. Колко добро место е. А ти как си я камуфлирал колата, само да беше зелена. Моя камион там е отворна мисля. А не, не мога да влезем камион и буша. А я само така на отворна да стави. Да. Да, пола зона, бата тук не е, ептен преноси, ви. Я сега ки ти обележам, я точно към това кухта, там точно, към кухите, зумирай ки виж, точно. Е, зумирай да се гледа цялата зона. Това ти е не. Окей, на мене ми се скияш. Там точно ще да кубинеш. Gas inbound. Safe zone relocated. Да, я... Ама знаеш, шо е добро? И ние тук, я... Гледаш ли го ова тук пред нас, я... Moving. Това крием. Тие там крием. Много имаме за крием. Okay. Moving. The mark does all. Is. Yes. Yes. The last piece acts to be coffee is very same. Аз ги гледам от това страна. И аз ги гледам на яда тази там. We're in safe zone. Watch for enemy. А, чек. А, лист панал. Ей, ама види листови пайк. Бато! Я тук, вин на мапта, деко бъде. Плавио, скрос лево, у зоната, доле лево. Там, видиш,
Именно така дълбоко място можеш там да влезеш, само да си камкаш и да ги чекаш. Ето ти погода зоната. Бата, аз ги гледам отстрани. Да. И я не знам дека е. Я, о, 13 има! Да, това. Значи, ако буквално трябваше сега да има 6 има. Е, ама да. Gas is moving in. New safe zone located. Yeah. Bato. Drop bag inbound. Да огледаме, гледа, да огледаме, бе. Не, не можем да го видим. Не можем да го видим, дроп. Да, я го там, ама има там някаква дупка. Що говориш? Само да не питам, а да не видя. Той е пред нас, буквално. Пай. Моя камион, види моя камион, колко е в зоната. Там имаш бунови. Е, да си извадим емците, да не ни чекам. Някой е кей дропа ми. Е, ама, лукаво, дойте път. Последната зона колко е траш. Колко само факел човек има и. Да, още бе души. Още. Бато, ние сме само двойца, другите са троица. Ако е така. Соло, да. Ама има шестима за това. Соло има много. Е, дойде идеме кай камион. Да. Айде идеме кай камион и полег да сдвижим. I'll drive. А аз да влезам ли в камион? I'll drive. Е, ама... Това ще бъде. О, се гледа. Моя нема много тел. Дашите пешки, дашите пешки. Дашите пешки. Зон. Скрия. Не пукай много, не пукай много, не пукай много. Забушо!
Da, da, znam, znam, znam. Otvrk snov. Tuka, tuka, desno, desno, desno. Za kamen, kamen, za kamen. Ja tam, čakajte mi. Ой. Да, се опривай вас. Не, Яз ти се дере, яз ти се дере. Я знам, що ти се дере. И как ти? Довърши ги, дере ти се. Очо, само не ли бе на пет души? Яз ти и он тройца. И ти тройца. Юбиане. И видер. Znam se, ne ni se vaš. Na mene mi pokažu dvovina, a na tebe jedan ti pokažu. Ja, bato, ti imaš 200 kilo, jas 326. A Marto 133 kilo. Bog 134 kilo. А на тебе не се важи вино. А на мен не ми даде XP. О, е, айо. Държа ми, бе. Илча. А я си пуштих, това Cluster Strike. О.